В месеците на извънредна ситуация община Казанлък реализира редица ремонтни дейности в училища и детски градини както в града, така и в населените места. Заместник кметът проекти с външно финансиране и хуманитарни политики Лилия Цонкова поясни, че ремонтните дейности се извършват както със средства от бюджетите на детските и учебни заведения, така и със средства на общинския бюджет. Най-основно това са подмяна на дограми в някои от населените места, в филиалите на детските заведения, като Шейново, Копринка и Розово. Някои от детските градини направиха и нови детски площадки. Това е филиала на първа градина в Енина. Шеста градина до манастира бяха изградени две нови площадки. Към момента се изграждат две нови площадки в детска градина номер 8. Правят се проекти за изцяло нови две площадки в 18-та градина и в 8-ма ясла, но тях ще оставим за след 6 месечето, когато сме наясно за състоянието на бюджета на общината, както и въвеждането на мерките за енергийна ефективност в 17-та градина, които трябваше да довършим тази година, също ще останат за след 6 месечето, за да преценим каква е възможността на бюджета. Друго, което правим в момента, е ремонт на санитарните помещения и подмяна на част от дограмата в централната сграда на трета градина, тук до общината. Три нови спортни площадки се правят в три училища. Това са Антим, Паисий Хилендарски и Чудомир. Финансират се с техните бюджети. Лилия Цонкова подчерта, че подобряването на образователната инфраструктура е един от приоритетите в работата на община Казанлък. През последните години общината се стреми да запази и обнови всички детски и учебни заведения, включително по малките населени места, като целенасочено се инвестира в подобряване на материалната им база.